периодът на подготовка беше много дълъг, наистина. Влизането в обувките на личност като господин Аспарухов е напълно невъзможно. Не знам дали ние сме успели да направим нещо подобно и да го наречем с тази терминология, но направихме своите опити, които се надявам да стигнат до хората от 18 октомври в кината. Аз мисля, че обединението и вдъхновението, което се надяваме целият екип, стоящ зад Гунди легенда на любовта, ще постигне, не се опира и спира само до футболните запалянковци или напротив. Това е един филм за любовта и за това, че всичко е възможно, когато много искаш. Трудните сцени бяха много, сами ще станете свидетели, че за заснемане имаше много трудни неща. Част от тях бяха футболните сцени. Те изискваха много дълга и солидна предподготовка. С любезното съдействие на Станислав Ангелов Пелето успях да добия малко повече технически набор от умения, които да използваме в разкадровката на въпросните ситуации. Срещата ни с госпожа Величка Маркова беше добре предвидена и запазена за началото на снимачния процес. Тя се появи за това, за да ни подкрепи и да ни каже, че вярва в това, което ще направим от тук нататък. Това, което ме впечатли от живота на господин Аспарухов, е неговата дисциплина, любов и отдаденост към нещата, които обича, именно семейството и любимото занимание, професията в неговият случай футбол. Заповядайте и вижте филма от 18 октомври в кината.